И така, здравейте, Майнкрафт маняци! Ето ни в 22-та, може би, ако не се лъжа, част на нашия мултитехник, хардкор, индустриал и тем подобни сложни думи. В предната серия успяхме да направим най-сетне тая плейт бендинг машина. Ние той беше метал формера направихме, да. И в момента вече, вместо да хабят чукови, правя в несвяз тия гадости и съм много щастлив и доволен. За да довършим мисията, трябва да направим ей това нищо. Плейт бендинг машина. Така, за целта отиваме до обекта. Към обекта. Така, на това нещо. Имаме две платки. Имаме май 4 тук. 6. Уу, да. 4 пистончета си ги имаме. Добре. Кво ни трябва? Трябва ни 2 компресора. Чакай да им се. И един конвейерен модул. Добре. Конвейерният модул ще стане по-лесно. Хоп, една батерийка. Дженик. Така, тук какво имаме? Батерийката тук ли е? О, тук към тия материали. О, аз затова бях отишъл там да взема този тин. И да, точно. Така. Сега. Хоп. Сега правим батарейка. Их да му се не види. Една батерийка правим, тук ще заключим батерийките, трябва да се знае. Една ли ще трябва... Купля, че я направим още две, нека да имаме. Добре. Сега, батерията имаме. Следващия момент за конверната лента е... Уф, чай, що не изтрихме предното. Да. Така. Сега да видим този конверен модул. И нищичко. На първо време. Взявам ги за таковам тия гадости. Тези вече не ми трябва. Хоп, дали? Да. Батерийка имам. Две платки имам. Стъкла имам. Iron plate. Къде е то с Iron Plate? Ей го е. Хоп. Оп, един конвейерен модул. Това задължително го блокирам. Да не изчезна. Така. Две платки. Така, така. Къде бяха тия гадости? Тука. Добре. Останаха двата компресора. О, една платка, 6 камъка и... Частки работи, нямам ли стил машин хъл? Не, нямам. Защото за него ми трябва стил. Сега, може да схаба стил аз така? Не да видим така, може ли да го... Тенк стила. Сега, какво ще кажа, ще пишам. Хоп, хоп. А стил той не може. Тоест машинка не дава стил. Айран дава. Лоша машинка.
Ами какво? Да, ще се щукаве сега. Не да се разправим с тези глупости. Ало тъй, чукиваме се още. Джик. 9. 18. И чукал стана добре. Добре. Хоп. Два броя такива гадости. То стулбокс откъде доди един повече ли направи, тъй не разбрах. Сега. Искаш да кажеш, че за тези компресори камъните де са? Камъните падат от небето, а не тук е. Хоп. А. Айди камъните. Хоп. Да заключи. Не, не ти. Оп! Един. Два. Така. Оп! Оп, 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 оп! Компресорче. Оп, оп! Какво е ти? Плейт бендинг машинка. Така, така. Много добре се получи. А тук някъде имах един ключ. Вземе този ключ, вземе тия кабели. Тук ще трябва лека реконструкция. Тук ще настанат стотина машини. И направо се виждам аз в чудо. Така. Смятам. Тук. Тия машини ще ги видим, как ще станат. Там, тук там хубава ще го останете. А че ти... Ти не е добре така. Какво си казал? Тази са ще грозно ще го направим. Мисля си насам ли да ги наслагаме? От двете страни. Не защо не е така. Да, да. Добре. Плей бендинг машина, която би трябвало да има тук. Не. Тази машина, като изложа ето и нещичко сега, трябва да почне да правя разни гадости. И трябва да почне да правя нещо много важно за мен. Две трябва да станат empty cell. Ето, тези празни клетки, с които ще направя геотермалния генератор. И тая рецепта е няма, значи, иначе... Пю, и тя с една не тръгва, защото трябва лудите. Ето. Слагам ги тук всичките да ми прави тип празни клетчици, защото ще ви напсувам. Може ли значи, а? Може ли? Хм. За какво говорим? Та така. Вече може да пристъпим към правенето на геотермален генератор. Каквато беше основната цел преди три серии още. За него имаме обикновения генератор. Двете клетки ги имаме. Двете железа и четири стъкла. И сме готови. Направо сме готови. Стъкла и няма да се разправим. Сваляме този генератор тук с този ключ. Толкова сега тук. Толкова той тока му свършал даже. Точно на времето. Абе, не с тъстояшка.
Така. Отиваме да правим. Генератора. Оп. Така. Той къде влезе? Турбата ли влезе този генератор? Къде влезе? А, ей. Боже, той чак сега ми се появи. Ко стана, е? А, той май се мичах нещо. А, да. Добре, забрах, че има така екстра, някаква нова модификация. Просто ти. Така. Плюс. Плюс. Направо тук можем да му подадем, така да се каже. Direction. Аре бе, идвай тук тъпа дъска. Спорствата процедура. Право взимаме. Стигаме до тук. Хвърляме разни гадости и правим така. Оп. И ко правим тук? И тук вече започва един такъв процес, който от този... Охо, виж къде се е засмукал той. Виж ти как се личи, къде е засмукан вече. Ладат. Да. Ще го измучим ли това всичкото? Ми добре, вече трупаме. В момента смисълто... Не можем сложим и втори, ама аз я не. Сега тука 2-3 машинки работят долу-горе. Няма смисъл. Така. Ако сложим отгоре нещо си, хоп, така. Дали ще стане това интересно? Няма да стане, защото и да сложим и да не сложим то. Да не трябва и кофа отдолу. Тук сега не е само на слага, но без на такова. Така. Нещо. Ще го оставим отдолу сега. Връщаме тук малко кабелчета. Тези тъпоти. Тостин плейт. Този ключ някъде тук можем да го захвърлим. Ако да поразчистим терена. Доломет, грин 6. Доломета беше някъде тук. И сме готови. Тие пръчки за купчек самите ни ги дам. Предлагам сега да отидем до долу, да видим за какво иде реч. Да, добре ли? Добре. Тук пъшка тази пара. Що ми гърми? Добре. Буфер някакъв няма тук. Той тук не. А, тук вече се събира. Не. Изги кравите ги стърчат. Добре. Оп, спим. Сега. Тук е, докъде докарахме. Докривата круша. Тук ще сложим малко дръвца. Много е важно дръвца да имам постоянно. Така. Те въглища вече ще започнат да ми се събират, че бях направо на ръба да ги свят около машини. Какво нямаме, с тумана ми, то и аз тук желязнявам.
Ради на 32. Все пак става бавно. Трябва да го почетем това. Имам повече отколкото желязо, но все пак става много по-бавно. Сега отиваме да видим за какво иде реч долу. У пещерата. Тук е както солата простотия. Дали са напълно? Пълни се, работи. Гъс, гъс, уп. Къде скочи, бе? Давай, живо, приятели, давай, давай, че тук е долу. Не се знае какво сме направили вече. Живо, живо, живо. И гледай, гледай. Така и тук също. Да ма дразнат само. Така. Сега, аз бях пуснал тук едни много брутални работи да правя. Лекичко славата само, че всичко е в лава. Тук е копаещата машинарийка, да видим кой е намерила. Обсидиани стеки нещо току-що. Браво, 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 браво. Аз тук съм и задал доста така да купая такъв голям сектор с идеята да намирам. Чакай, взем малко зазор за мен. Тук да сложа такова, смисъл да не. Там има злата, виждам. Няма ти не виждам, ама може да има. Тя дълди са тук под лавата някъде. Страшна дълдискаш. Но добре. Добре. Еми, да си работи. Аз имам, да видим рудите първо. Айран малко. Ще вземем обсидианчетата. Това, това. Сега ще ги оправим. Сега тук като ги нахвърлям и те си влязат, влизат автоматично вече в турбата. Иначе тази турба... Какъв режим бяха? Как беше режима? Да, че не, нещо не мога да пусна в тази режима. Всяки копчета натискам. Нещо съм сменил клавишната комбинация, не знам. Вот такова. Влизайте в турбите. Те не влизат в турбите. За сметка на това, сега ще ги качим и горе колкото можем. Така. И бягаме бързо нагоре. Да. Да, тук беше. Yes. И сме готови. Браво на нас. Много имаме от тия. Хроматита. И от него вече имаме доста. Еми ще напишем и на него вече втора така тъпна. Няма пишем се. Тим, дим. Това вече. Спокойно. Добре.
Еми, добре, това вече започна истинска индустриализация. До сега бяха мъхи някакви умрели. Така. Мисля, че тази серия е една много успешна серия на бърза ръка. Две машини подготвени, 4 серии, 5 ги правихме. От тук насетне вече каквото и да правиме, същинския моден Industrial Craft. И тук бяха някакви мъки. Така. Моля да отида първо да събера още малко вълна. Защото имам много овце. Костаки половина на ходене събирам. Хъчваме. Взема и за кравите. Трябва да измисля нещо за автоматизация на овцете. На вълната. Автоматична постригвачка. Някой го знае как става автоматично постригване, може да ме подскаже. Защото това така тръц пръц от тъж на вятър, вярвам, че са много. Аз не ги размножавам, защото почва да ми блият още повече. Тревата как е изтъплаха. Дарья, затвори се. За малко да излезеш. Ела пак втора серия да запострижим. Дай. Забравяме, не ги стрижа. Торчове, значи добре се справим с торчовете. Просто защото имаме много дървета. Трябва да ви показвам, ма то пак сега нямам братвичка май. Инструмент братва нямам. А има е, бе. Две даже има. Къде отида? Две са някакви. Тия торчове ку правят тук в мене? Къде са ми брадвите? Къде ги зафучих? Значи не. Брадвичка. Можем ли да направим? Две стил и един стил. Нико намерим, що да не. Но що да не. Пила имам, това имам. Те пръчки ли нямам? Всичко имам, бе. Стил имам, две стил плит. Две пръчки, пила имам. Чука, тъпия чук съм забрал. Тъй, свърши. Хайде да ви покажа как бързо стават при мене нещата с дървета. Като ги засадите дървета няколко едно... И не съм събирал каучук от пантерията. А някой защо не са ме поникнали? Не е ясно. Както иде. Аз съм много давно посаден. Ще видим тази работа. Като ги засадите няколко едно до друго, поникват всичките и стават като едно цяло. И падат всичките наведнъж направо по една стак. Е, гледай се. Оп! 42. Тук, ови, тук е нещо огромно.
По един стак, по един стак. Малко читърско се е получило, но не знам как. Не знам как е така. От модела на дървета ли, от биома ли. Хоп! Не знам какво става. Направо е мултифункционал. Опа, ти ще мога да бъдеш отсечен ли? Лошото е, ако не достигнат живота на братвичката. Оп, 42. Че ще стане, ще остане дървето отгоре. На небето остават. Да, може и да остана. И останаха, да. Много лошо. Че нямаме джетпак. До сега не бях правил това номер. Значи не. И една братвичка свършва за 10 секунди. И тя стоманена. Никаква да е. Бързо, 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 бързо. Отвори още една врата. Така. И сме готови. Тук понапълнихме вече. А, една врата да не разкараме. Те с както си го правим тук. Я са печете. Както си те няма трябва да тук. Ябълките са тук. Органика. Те лодки, тия тъпти, това тук също няма много място. Не. Тези кранчета ще ги сложим при инструменти. А тия, тук може. Дей се, що не се стаква тия? Малумна ребето. Та с лодка и та с врата. Лодка, особено тук, като съм в саваната, никак няма да не трябва. Така. Еми, мисля, че е време да спим. И да ви кажа през това време до нови срещи в следващия ни епизод.